Интерактивен екскурзовод посреща посетителите на литературно-художествения музей Чудомир в Казанлък. Колоритните герои на големия писател, хуморист, художник и краевед Димитър Джурбаджийски Чудомир оживяват чрез анимация, а гостите могат да чуят и най-популярните фрази от неговите разкази. Върху фона на пейзажи на Чудомир, неговите герои оживяват, клюкарката разказва градските клюки, барабанчика бие барабана и казва съобщенията, които ще бъдат актуални в града. Съобщава се на почтемите граждане, че днес 5 часа ще пристигнат господа министрите! На брой трима! Нашенците седнали на масата, си пиват и си разказват, обсъждат международното положение, казват за кризата, която вече да свърши международната криза, че да си почнем нормалната сиромашия. Интерактивният екскурзовод впечатлява особено много учениците. Рисунките как мърдаха, като е, буквално като анимация. Виж, много забавно. Даже може да е по-интересно даже за малките деца да го гледат. И на мен беше интересно да го гледам, защото наистина по-лесно бих, ако бях така уроците, по-лесно биха се запомнили. През тази седмица се провеждат Чудомировите празници и литературно-художественият музей е притегателно място за много посетители. В неговата галерия творят малките художници от Национална гимназия за пластични изкуства и дизайн, академик Дечко Узунов Казанлък. Те представиха изложба с нарисувани от тях реплики на творби на Чудомир.